тези устройства ще бъдат използвани тук в каналите за регистрация, където се измерват газовете и съответно, което моторно пробивно устройство не отговаря, не може да бъде регистрирано. На първо време са 7 газоанализатори, ние имаме 10 канала в техническия пункт на КАТ. Като един газоанализатор ще обслужва 2 канала, а другите 2 газоанализатора са мобилни също като тези, но ще са в патрулни автомобили, в които ще спираме целенасочено стари автомобили, които се движат по улиците на София. Ще им правим техническа проверка с тези уреди. Ще извършваме, след като се направи проверката, се прави разпечатка с едно специално устройство, което тези дни ще ни бъде доставено и то също. Сега имаме такива устройства, но са тук само за техническия пункт, а че ни са ни нужни мобилни устройства, принтери, които ще са към газоанализатора. А когато го спрат колегите автомобила на пътя и когато констатира стойности над допустимите, които са по закон, ще му бъде съставен акт на водача, автомобила се спира от движение и докато не си оправи автомобила, няма да бъде пускан от движение. Ще спираме автомобили, които виждаме, че от аспусите на автомобилите излизат изгорели газове, които са явно и са видими. Също и тунинговани автомобили, тъй като там се правят реконструкции на двигателя и се дава малко повече гориво, а това гориво, нали, знаете, като излезе през аспуха, нивото на въглеродния двуокис е изключително голямо.